И коста хора, аз съм Рекс и днес ще изиграем един гейм на Skywars в Pika Craft. Под разписанието ще оставя IP-то и да, трябва да скачат на хора, да започне гейма. Нямам право да вземам тези китове, окей. В средата е на някакъв голям пайко, вау. Шамъглът ми направо. Така могат да играят макс 32 човека, смисъл в тая арена. Сега сме около 17 човека, what the fuck. Това е голям рекорд за Skywars арена, но съм сигурен, че има и други. Такива по-големи. Окей. Ето, започвам там още да кажа, ама още след 10 секунди. Те 10 секунди да минат бързо, но няма са нищо. Все хора джойнват или рефват и заради това, нали, така става. Дано този път никой да не левка и никой да не джойнва, защото ние сме фул. Няма как. Добре. Yes. Започнахме. О, някой тя ето ми няма ги взема, но айде от мен на ми ще вземам всичките. Да ми оставят тук самички. Още един чест. OGG. Някакви работи. Сме вече. Ще вземем тая каска. Така. И няма друго. Освен нищо. Така. Сега после ще изхвърлим някои работи. Така че често ще ми стане някакви работи, казах някоите, нали? Така ще сложим. О, никакъв пич. Тамам ще ни убей. Окей. Там не са лош късмет. Ще изгрявам още 2 игри. Нищо, че казах една игра, но нищо. Просто, нали, разстоянието на нас е малко и заради това така ни трепат. Окей. Минус една точка и бас късмета. Скоро ще снимам на Euro Truck Simulator 2 или 6. Та игра много яка, според мен е по-яка от CSGO, не знам. Да, играта върви около 50-20 минути, да знам. Зависи, нали, от отборите. Нали, той те спамва сини или червени и един отбор трябва да направи около 160 кила или там нещо. И така отбора уинва. И нали, така се печели играта. Да, аз сега съм около първи, втори, трети. За сега съм 4-ти левел. Много бързо стана, за 1-2 часа се развих в играта. Просто играта си е супер яка. Очаквайте да я снимам. В Steam е безплатна. О, 1 лек. Голям късмет бе. Да, нали, така става. Така да вземем стрелите, да вземем лъка. Така. Така, вече никой няма ми се излезе. Ако някой излезе, ще го ударя. Ама не. Аз по-добре да кукта към средата. Така. Там има нека. Имаме ли гълданки? Не. Не може да тръгнем. Да ги умели малко. Тусам. Ела бе. Лагва. Лагвата в сървър. То сървър обича да лаги бе. Ето го, видяма. Давай. Имах ми лека, ама той как ме уби само. Да. Няма как просто така набързо да ме уби. Бум и айде мъртъв. Просто има лак малко в сървъра. Това е лошо. Нали? Аз колкочен къде са камери на 10. Той. Това за какво беше? Различен. Така съм изключил всичко. Така. Окей. Дальше пише. Къде е минус 2 точки? Ето ти лош късмет. Да. Аз съм играл с Skywars много време, 2. Айде бе, да не излъжа. 2-3 дена. Айде. От мен не признах се. Окей. Нещо яко. Така.
Така, те поизанки. Тук кой има? Тук има по-яки работи. Вече са по-яки работите. Честплейтът така. Да. Ако някой тръгне към мен, ще успеем. Дано успеем да го убия. Трябва ми Sword. Давай. Така. Ще отидем да убием ето свич. Това е голям фейл, хора. Просто един нуб да го направи. Да, като мен. Голям нубар съм, ей! Признах си го пред вас. Просто съм голям нубар в Skywars и да. Така малко ми лаги. Да, хора, това бяха изграните 4-3 гейма. Надявам се да ви е харесала. И очаквайте, пак казвам, такива клипове на рандом игри, не са Minecraft, може и Peering Blow, може и Euro Truck Simulator 2 и Cat Mario, всичко. Ви на каквото искате да снима, просто пишете под описанието и да. Това беше от мен и от Калипо, надявам се да ви е харесал и чао!